Чуваш ли какво ти казвам? След това ще извикам полицията. Ще викаш на майка си, путката ще викаш. Ама майка ми путката е при нея. Ще ме спиш тук преди да не мога да сляза. Майка ми дай байк, пичуй дай бат. Гонайте ки тук. Да, за майка ми няма да говори само. Чуваш ли какво ти казвам? Изчезвай тук. Хубаво. Няма ти работа и тук отпреди. Айде, пустай главата мъжка да но. Виж ли ти сега? Ставай там бърдо. Чуваш ли какво ти казвам? Стана от вратата. Марш от тук. Искаш ли сега този бастун, че хвърля там? Чуваш ли какво ти казвам? Мавка се от Как вратата. ще му отрез бастун, че нормална ли си, ма? Изчезвай тук. Нормална ли сте в това? На 100 години си станала. Айде да вкарам биля, на мен не ми пречи. Че си в билята. На полицията. Каква работа имаш тук преди на Я вратата? съм път на полицията. Сега добре. Не ще Каква го работа отрез. имаш ай тук на Не, че го отрез с това. Тихо. Полиция сега, дойде ще го прави. Теб ще го прави, не ще го прави. Няма какво да му го прави. Аз не правя нищо незаконно. Седнала на вратата ми седнала. Да не може да излезе. Тя да не е твоя вратата. На майка ти на черника. На баща на дърника. Ще ме връщаш. Ще отвръщам. Ще възпитана. Ей, ти? Ей, ти? Не чу мяза на години си, ма. Ау! Тако.